Добър вечер. Много се радвам да ви приветствам на предпоследния ден от нашата седмица на православната култура в София. Това е инициатива, която правим за първи път, първо издание. И след така един маратон от различни събития достигнахме и до тази вечер, която ми е наистина много радостно на сърцето, че представяме една художествена книга. А това тук в Къща за птици, за жалост, честно да си призная, не ни се случва много, много често. Представяме богословски книги, най-често правим дискусии на православни теми, но защо не ни се случва да представяме толкова често художествени книги? Защото, както си говорихме с един друг автор, колумнист в портал Култура, Андрей Захариев, който е и публицист, и журналист в БНТ, и много вярващ човек, между другото църковен певец. Всъщност съвременните автори, които засягат по някакъв начин православната струна в душата ни, са много малко. Те се броят буквално, може би, на пръстите на едната ни ръка. И ето защо ни е толкова приятно тази вечер, че сме събрани да поговорим за една книга. Един дебют на Ангел Иванов, който е човек-журналист, сценарист, преминал през няколко така познати телевизионни формати, като Господари на ефира, Куко Презареждане и други. И ето, че сега посрещаме неговия авторски дебют в художествената литература, който определено през тази година беше забелязан. Той е носител на тази годишната награда в раздел Проза за дебютна литература Южна пролет. Също така е носител на наградата за Къс разказ с Рашко Сугарев. Сега, ако ми позволите, ще кажа защо лично на мен съвсем накратко тази книга ми харесва. Разбира се, това е дълъг разговор, но има две неща, които ми се иска да изтъкна. Едното е, че нали следствията за тези думи на светия апостол Павел, че ние виждаме смътно като през огледало. Аз мисля, че автора на тези текстове в техническа проверка има око за тези проблясъци на нашето виждане, на нашите очи, когато небето ни позволява да видим истинската светлина и в човека отсреща, и в някакви случки, ситуации, с тези случайни неслучайности, които ни съпътстват в нашия житейски път. И не случайно, затова един от нашите големи писатели, Деян Енев, в ревюто на самата книга, отбелязва, че Ангел Иванов има невероятен усет към детайла и умение да описва хората, перипетиите им и изобщо изтичащото ни време в един ненадеен миг. Той има очи да забележи тези моменти, когато някакси горното царство проблясва в нас. И втората причина, по която много ми харесват тези текстове, е, че в тях няма едно такова разцепвано отделяне на световете. Нашия свят, на вярващите хора, които сме открили, пътя, които сме много специални. Нали, понякога ние така се преживяваме и живяваме като такива. Но не, това е книга за вярата в ежедневието и вярата в света, който не бива да започнем да възприемаме като онзи другия свят, отделния, който е светския. Напротив, ние сме част от този свят, ние сме в света, макар и да сме призвани да не бъдем от него, но все пак ние сме в този свят. И
и като героя в различните текстове изпадаме в всякакви неуместни, неудобни и странни ситуации. За мен е голямо удоволствие да ви представя нашите гости тази вечер, които ще кажат, така ще изтъкнат достойнствата на книгата, може би някои критики, не знам. До мен е отец Георги Георгиев, който служи в столичния храм Свети Иоанн Богослов в квартал Владая. И в нов храм, Успение Богородично, сега разбирам. И Александър Шпатов, който е също един от съвременните автори на проза, който се подвизава и като юрист по образование, но иначе автор на няколко сборника, на Живо от София последния. Всъщност за мен е много важно да кажа, че имам удоволствието и Ангел, и Александър да са наши автори в интернет сайта православие.bg. Познавате ги с техни текстове на сайта през годините. И сега първо всъщност ще дам думата на Ангел. Заповядай. Благодаря, Сандра. Да ви благодаря за възможността това събитие да се случи в рамките на седмицата на православната култура. И надявам се и вярвам, че това ще е само първото издание. Те първа всяка година ще има една такава седмица, защо не има две седмици. Нещо повече, Сандра, това, което каза, че пишем с Сашо от време на време в сайта православие.bg. Няколко от текстовете в сборника за първи път са публикувани именно там. И аз благодаря и на Сандра, която е редактор на тези текстове в сайта и които почти едно към едно намериха място и в сборника. Благодаря на отец Георги, че е тук и че ще говори за книгата. И всъщност да ви кажа, пообиколих страната, силно казано, в няколко града. Тук в София също е имало някакво представение и за първи път така духовник участва и сърдечно му благодаря. Той е, освен всичко друго, и мой приятел Христа, както и Сашо, разбира се. Благодаря на отец Илян, че е тук също. И на всички вас. Аз няма да бъда многословен, тъй като Сашо ми анонсира, че по-скоро иска да разговаряме, да ми задава въпроси, както разбира се и всички вие. Аз ви предлагам да мине разговора в един приятелски, неформален дух, защото тази книга, Сандра вече спомена, тя не е високо богословие, тя не е богословие, според мен. Тя е едно искрено непосредствено споделяне на темата за младия човек в църквата. Не съм искал да пиша проповеди, защото не съм аз човек, който да го прави. Имаме църковни служители, които там гона всяка неделя и всеки ден на света литургия могат да се обърнат към народа и да проповядват. По-скоро ще ми се включи и кода, в който да се чете и да се посяга към тази книга, ако се посяга и се чете, е да бъде точно на споделянето на, ако щете, енорийското кафе, което всички ние преживяваме повече или по-малко. Там си споделяме, като видим нов човек в енорията или помежду си, как си повярвал, как си се обърнал към църквата, през какво преминаваме, различни изпитания, радости, провали, падения в живота ни на християни, което е неминуемо, и си споделям. Такъв заряд съм се опитал да заложа в текстовете и ми се иска и така да през тях да комуникирам и с читателите, и с вас тази вечер. Тази книга не е добра, не е добродетелна, в смисъл. Тя не говори високо за добродетелите. Имаме си Евангелието, имаме светителци,
имаме прекрасната книга, на Исус говоря, на митрополит Калисто Слоя, която беше представена преди няколко дни и която, ако нямате, задължително си я вземете, Царство вътре в нас. Имаме съвременните ни свети, които са техни поучения са събрани, свети Паисий Светогорец, да речем, Порфири, Кавсов, Калевит и така нататък, да не ги изброявам. Тоест, има какво да се чете много преди да посегнете към тази книга. Тя не е нещо, тя не е такава, която ще ви даде високи смисли, която ще ви просвети, камо ли нещо повече, да пази Бог. Имаме и Теодора Димова и Деян Енев, имаме и Сашо Шпатов, имаме и Вайло, певеца в Свети Дух, който утре е представянето на книгата му, който пък се съди църковен смисъл за източното пеене, един прекрасен сборник с текстове. Знаете ли, опитвам се да не смирено словове в момента, откровено да ви кажа. Тая книга е споделяне. Тя е на енорийското кафе след света литургия и в един приятелски разговор. Как минаваме през рубиконите и през високите и ниски точки на вярата. Особено младия човек. Аз не, че съм на 18 години, вече съм на 30, но горе-долу съм млад. От 5 години съм в църквата, слава Богу, и голяма част от текстовете, които влязоха в сборника, са писани през тези 5 години, включително и няколко месеца преди да вече окончателно да предам ръкопис. Има и по-ранни текстове преди да бъда в църквата и мога да кажа спокойно и преди да бъда християн, защото няма християнство извън църквата. И така, спирам тук и давам думата на отец Георги. Добър вечер. Сега аз първо веднага да си признаю, че никога не съм представил книга. Не само, че не съм представил книга, ами аз дори не съм присъствал на представяне на книга. Не само, че не съм присъствал, но аз на запис не съм гледал как се представя. Какъв е този ангел, как се прави, той каза, че няма рамка. Това е хубаво. Хубаво е. Сега ние хубавото и спасителното е, че аз освен, че прочетох книгата, го познавам ангел от преди 10 години. Мисля, 10. И сега вижте, ние си мислим, че като познаваме някой, няма какво да ни изненада. Всъщност, работа състои в това, че нали, аз все пак го познах повече, като прочетох книгата. Това е едно време, като за да впечатлим. Бях студент едно време, 88 година, пишех си дневник и един от номерата ми беше да впечатля някаква там девойка. Да и там дневник си. Което, нали, разбира се, не ми помагаше в оня смисъл, но ги впечатлявах. Така че и него не знам дали е това смисъл, но книгата определено дава нови штрихи, защото е едно... Вътре човек представя себе си по начин, по който дори най-наблюдателния няма да забележи отстрани. Като казах наблюдателен, да се сети за това, че той проявява прямо наблюдателност в разказите си. Един писател бил фада с така съседни казани били с един зломен крадец. И писател е забелязал, че неговият огън полумнал с невероятна сила. А пък също време забелязал е, че на крадеца му намалят нещо пламка. И звънал на дежурния дявол, казал, какви са тия работи, какви са тия неуредници, защото той, нали, се търси правата, се ги знае, нали. Обаче той е низов дявол там, казал, не, те нещата се управляват отгоре, сигурно на тоя хората са си възстановили загубите от неговите кражби, затова му намалят огъня. Той казал, моя защо се увеличава тогава? Той казал, не знам, се ще да проверя, отишъл, проверил. Върнал се и казал, ще черпиш, преиздали се ти книга. това е което младка. Сега вижте за сериозно.
Знаете ли кои са най-големите ни критици в църквата? Най-големите ни критици на нас свещениците са тези, които няма да станат свещеници или не са станали. Имали са възможност, примерно ходили са, учили са нещо такова, добре са запознати, вътре са, обаче не са станали, няма и да станат. Та аз по същата схема не станах писател. И сега ще съм, нали, въобще така, нали, критичен. Не, няма да съм критичен, искам да го поздравя с най-новия разказ, който днес излезе. Мисля днеска, да, хубав, хубав разказ, касае свещеник там, който е прегорял за вярата, загубил вяра и така, много хубав разказ. Има там 3-4 излишни идеи причастия, но това сигурно му се оправя. Какво да ви представя? Значи разкази, които са лично преживени, повечето от тях. Сега аз обърнах внимание повече на тези, които касаят вярата. Определено смятам, че трябва човек наистина да познава и този вид свидетелство. Защото той казва, че това не е високо богословие, а аз лично вече ми е втръснало от богословско плямване. И като че ли вярата, по-скоро вече искам да я живея мълчешката, честно казано. Не мисля, че те вече тия неща. Даже прехвалени неща, които излизат, така, или то, преведени от гръцки предимно. Не мисля, че тът и... А неговото е точно друго. Неговото е споделяне на живота на християнина, и то без подрене. Наистина, така впечатляват доста някои неща, като искреност, като представяне, а пък няма по-добро свидетелство и по-добра проповед, ако щете, от нелицемерието. От нелицемерието, от реалната и от искреността. Така че, може би, като един пример за това как да свидетелстваме, ако щете, и как въобще да гледаме на себе си. Защото доста от вътре са, в много от разказите са вмъкнати такива обезоръжаващи елементи. Примерно, както е, всяка за какво да се сетим, както казва той, примерно, давал пари на просека, винаги давал монети на просека, обаче ако е с жена, винаги давал банкноти. Нали, това е, и какво беше за добрия християнин, също има няколко такива неща. Тази самоирония също така би помогнала на всеки един от нас да бъде нещо такова като свидетел на вярата си. Свидетел на живота си като християни. Защото ние няма да се спасим от слушане на приказки. Ние ще се спасим по някакъв, по своя живот в Христа. И ако този живот в Христа не е подросъл за пред хората, то тогава ще бъде наистина едно свидетелство, защото и апостол казва, че тъй да светне вярата пред човеците. А тя няма да светне, ако е покрита с някаква пудра. Сега, аз не знам дали имам време още. Темата за литературата и нейното участие в проповедта и въобще в християнството много ме е занимавала. Не че нещо такова лично, ама литературата е художественото слово на времето имало някаква мисия. И то определено голяма, в възпитателна или въобще нравоучителна. Сега сякаш цялото изкуство, заедно с него и литературата, се обособяват и дори ако някои от определенията за изкуство е, че нещо, което съществува само за себе си. Тоест, то съществува без да поема върху себе си някакви ангажименти относно някакво възпитание на тия, които ще го потребяват това изкуство, които ще бъдат негови реципиенти. И нашата художествена литература, специално българската, в нашите класици, е
сякаш бедна на такива примери. Каза ми Сандра, че е излязла някаква антология, където има учудващо много. Това, разбира се, касае моята близка литературна култура, но... Просто е събрано в един сбор на всичко. Но явно, че не е сред най-големите ни класици сега. Аз на тях съм чел някой от тях. Та, ролята на художествената литература в християнското благовестие, може би точно сега, когато целият свят отдръпва тая отговорност. Нали? Изкуството няма да отговаря за нищо, няма да ви възпитаваме. Have fun, и това е положението. Нали? То тогава пак може, нали, литературата да запази за себе си тая претенция, тази задача и тази функция да бъде някакъв звънец за нашата нравственост. Защото нашата нравственост е разговора ни с Бога. Той се осъществява по много начини, не е задължително да е чрез някакво художествено слово или пък някакво друго общо слово, може да бъде нещо друго. Но така или иначе, проповедта от Амвона засегна Ангел и тя вече, не знам, имам чувство, че ние сега в днешно време сме преситени на думи и сякаш сме уморени и искаме, специално аз съм така, никой нищо да не ми говори, никой такива особено патетично ангажирани такива, които вече звучат смешно. В целият циничен, нали, контекст на света, в който живеем. Та такива едни неща. Ако имате нещо да кажете вие за ролята на художествено слово, ние вчера говорихме с него. Ако човек... Трудна е работа. Значи, за да бъде човек писател, голям писател, да речем като Чехов или там Достоевски или тия големите титани, трябва да покрие доста критерии. Разбира се, първо трябва да почне да бъде майстор на словото, да прави хубаво, хрупкаво, интересно, леко четимо слово. Хубаво. Както художника се учи да рисува елементарни неща правилно. Така е. После той трябва да овладее пък майсторството да изгражда образи, да ги направи плътни, да ги направи истински. Това нещо и Тарантиново може, разбира се, да е, нали, там, примерно, в неговите филми. Така, обаче е трудно, нали? Но... И третото, да речем, пък тогава трябва да вкара някаква тотална мъдрост, която да овладява. Значи писателят трябва да бъде и мъдрец, освен всичко това, защото до сега това тия първите две засягаха само майсторлъка. Обаче мъдростта, която, да речем, трябва да бъде в едно художествено произведение, за да бъде то някак, да бъде стойностно, също трябва този човек да овладее или поне да зачопли тия високи регистри на нашето мислене. И вече ако успее да изгради някакъв такъв запомнящ се образ, световен образ, както са примерно Дон Кихот, Игнацио Сра или Тлъстия Дон Кихот. Нали? Има също така Байканио и такъв образ, Мадам Бовари и такъв образ. Гюстав Лобер казва: Мадам Бовари, това съм аз. Това е явление, също много интересно. Тип друг такъв е... Войчо Вани, да, Войчо Вани. Войчо Вани, да. Ето Войчо Вани. Как забравих?
Войчо Ваня, неговата трагедия за това, как не може да се примири с това, какъв е той професор, цял живот говори за изкуство, нищо не разбира от изкуство, нищо. Аз стоя тук много повече от него разбирам, разбира се, няма да правя нищо, нищо не такова, няма такова, но... но и този не трябва. Това е голяма трагедия, голямо нещо, Войчо Ваня. Та, това са големите критерии, които, нали, един писател трябва да покрие, така за мен, като един злобен, неосъществен писател. Нали, мога да го кажа. Но мога да похваля Ангел, че е усвоил голяма част от тия умения. Разбира се, Войчо Ваня не е още, но така или иначе това предстои. Той дебют е написан с голям хъс, с голяма енергия. Изхвърлил е всичко, каквото сложил е вътре, вложил е вътре всичко, каквото е събрал. Точно както прави човек непестеливо, нали, който си мисли, че цял живот ще го преследва, нали, таланта. Но така ли, и затова и още повече се струва, защото там вътре всичко е на буци и щедро така, щедро изсипано. Така. Мисля, че мен лично ме обогати, нали, да я прочета тази книга, защото, и това ви го казвам абсолютно искрено, защото първо опознах и нали, автора малко повече, но и другото, което е, че ми даде някакви поводи, нали, да размисля аз по себе си, нали, как са нещата. Също така един отглас от това как живее човек вярата. Някакво сравнение със себе си. Ако щете, може човек да срещне някакво поощрение, примерно ако нещо не е правил. Или... Но най-вече това, което пак искам да повторя, защото това ме изненада, да ви кажа честно. Аз не го мислех за толкова искрен човек, Ангел, пък то се казва, че не е искрен човек. Сега ще придадим приятелство. Да. Така че, му желая успех и за напред, най-искрено. Му желая успех, но не повече, отколкото е полезно за неговото спасение. За да може писателството да стои на алтара на вярата, не обратно. Нали, вярата да стои като тук е панделка, нали, на писателството. Защото, за съжаление, тая опасност се има. Особено ако човек усети, че това е някаква ниша в неговия творчески път. Ами, това е, не знам какво друго да кажа. Благодаря ви. Благодаря ви. Всеки, след като се прочита на книгата, може да свидетелства, че в нея няма полза. Това е голяма нейна ценност, че са изследвани много добре истинските мотиви на сърцето. Питат ме дали е християнска книгата и православна. Аз това почна. В някакъв смисъл е, защото това е основната нишка или писта на тази книга, голяма част от текстовете. В друг смисъл тя е по-скоро литература, художествена, в най-широк порядък. Умишлено има едни... И ти ще не разбереш, ти си един от първите хора, които прочете книгата. Не знам дали ще стане после дума за критики, но ти съседна място, ми дадем нещо на критично мнението ти, че текстовете наистина са много, те са близо 50-49, ако трябва да бъдем точни. Обикновено сборник с разкази е 150 страници, тук са 300 страници. Сашо ми каза тогава по телефона да махни 10-15 текста. Аз сега съм обещал съм за втората живот и здраве, ще са наполовина, но... И аз се замислих, обаче... Ще прозвучи парадоксално, държах да има едни такива компромисни, ранни текстове, нелицеприятни, може би слаби, преднамерено цинични дори, защото и през тази линия исках да вкарам, може би това, което отец Георги е усетил, вярвам повече читатели, че не е книга на, как да кажа, на отличен проповедник, не е на такъв, който казва, това е черно, това е бяло и прочее. Исках и през това, и през присъствието на такива текстове да има тази разнопосочност, противоречивост.
да не бъде отлично писание. И като тема, и като контекст, и като сюжет, и като образи. Така че, може би това ми е помогнало фунията да бъде по-отворена и да покрие, нали, ти отваряш болници разкази, често пъти, както каза, ти си набираш някакви текстове, къса си, не четеш последователно, не четеш изцяло. И разбира се, с важната оговорка, че през, през християнската призма може да се гледа и да се осмисля всеки един културен артефакт, било то книга, филм, който привидно е много далеч от християнство, но винаги може да има християнски поглед върху него. Така че има разнородни мнения от различен тип читатели, което ме радва. Радваме. И тук още нещо казвам и продължаваме и с вас, и с четем. Да, и ще четем. Хрумна ни. Хрумна ми нещо и само забравих. Само една секунда. Аз имам едно предложение след краткия разказ да прочетем още нещо. Имаме време, Моничко. Много подходящо време за четене, защото истина разказа е прекрасен. Добре, аз не знам дали ще четем тази вечер, но Сашо, що му казва, ще четем. Той само може да каже едно нещо по-точно. Наистина това е много подходящ тест за въведение към книгата, защото като го чуете сега, ще усетите и цялата тоналност, която минават разказите. И ако не сте чели, разбира се, ще поискате да прочетете и още. Отделно, в което вече колко технически проверки минаха в София, откакто излезе книгата? Поне две. И всеки път като... Моля? Не. Буквално, техническите проверки. Две са всяка година са две, на 1 април и на 1 октомври. Да, това е много силен момент, в който аз всеки път ти си уцелил маркетинг в момента. Нека да го прочетем. Между другото, приятели рекламисти ми писаха удивени, казаха, че това е... Аз, разбира се, не съм планирал нещо такова, но си дадох сметка, че странното заглавие на книгата позволява така, защото ремаркетинг, по-скоро не маркетинг, веднъж някой чул за книгата, си припомня за нея поне два пъти в година. Тъй, че интересен рекламен трик, неосъзнат. Техническа проверка. Треска влезе в кабината и затвори нервно, но тихо металната врата за гърба си. Остави откраднатия ключ на масата до пулта, обърна прашния стол и седна в него. Беше прекарал тук 12 години преди да го съкратят. Стаята му беше позната като гърдите на любима жена. Издърпа стойката на окачения прибран микрофон към себе си, понави кръста на пръстите на дясната ръка между него и устата, за да спази препоръчителното разстояние. После натисна плъзгача, придвижи го нагоре, червената лампичка светна, микрофонът беше отворен и той заговори. Гласът му стигна до всички квартали и уши на града. Внимание! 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 Това не е техническа проверка. Това не е техническа проверка. Това не е техническа проверка. Това е сигнал за истинско бедствие. Това е сигнал за истинско бедствие. Това е сигнал за истинско бедствие. Чуйте, хора. Преглътна, устата му беше пресъхнала, очите му бяха налудни. Гласът режеше въздуха и се забиваше до отломки в панелките и сърцата. Щом любов нямам, нищо не съм. Щом любов нямам, нищо не съм. Щом любов нямам, нищо не съм. Микрофона запръщя, прелетя голяма птица или самолет и покри улицата със сянката си. Заповядайте за въпроси. Някакви въпроси, които за Децилян. Заповядай някакъв коментар. Аз по-скоро нямам въпрос. Имам мнение и това в няколко пункта, някои мога и да пропусна, тъй като всичко при мен е в движение. Още в самото начало, когато чух за тази книга, аз нямах достъп до нея и си отбелязах някой ден, трябва да мина да я взема. Пропуснах и момента, когато там се раздаваше с официалните автографии, ето така се случи. Както обичаме да казваме случайно.
че имахме общ повод да се видим в Троянски манастир. И не се радвам обикновено, като се виждаме един на друг, споделям с ним спокойно неща. И малко преди тръгване той извади една с посвещение и аз много се зарадвах, че вече я имам. Сега отделя, като стана дума на син на Шпатов, като каза, се сещам за това, че бях 12-13 годиша, за първ път се сблъсках с Милорад Павич, с хазарския речник. И там той на едно място каза, че тая книга спокойно може да чете и отзад напред. И другото, което сега пък ми хрумна, че се сетих за това, което много съм щастлив, случи се точно това, което той препоръчва в първите страници Павич, че тази книга е хубаво читателят, прави оговорка с читателя, хубаво е читателя да я чете преди да е ял. Защото така разказа, много по-бързо иска да разбере края, защото не е гладен, не иска да се наеде. А пък писателя, след като обилно се е наял, спокойно може бавно да опише самия разказ. И тук вече ние виждаме как това нещо излиза извън времето, защото писателя вече е направил разказа, пък другия много по-късно ще чете, обаче излиза като че ли единия ще го прави по-късно. И това е отзад напред погледното. Така че това е наистина ценното на тая книга. Тя може да се чете не като първо стана така, минава време, става нещо по-различно. Това, което на мен ми направи впечатление, за това, че аз мога да нарека полубогословска или по-точно, че се докосва до богословието. Другото, което се сещаме, е старата версия на Бен-Хур. Това е този прочутен филм, който има и Оскар от средата на миналия век, с специалните цветове на техника, които изчезнаха по-късно. Това е едно пресъздаване на една история на един човек с неговата драма, от най-горе до най-долу, избавен и обрат. И през цялото време това се случва по времето на Христа и съвсем леко определени събития докосват трупата на планината, после докосват залагането на Христа, Голгота, след това възкресението, където те вече се изцеряват. Тоест това са събития, които не са централните във филма тогава, но много хора, които гледат този филм, изведнъж най-малкото ще запитат, какво става там, кой е този зрак? Защото му се смилява на днем, какво става тук, как така пък те се изцериха и защо носи този кръст? Кой е този, излезе там и спре излъчването, в смисъл, продължава историята на филма, има въпрос и това въпрос ще продължи. И аз това ще го забелязвам в книгата. Като пак казвам, че я четох преди ядене, за да мога набързо да съм готов. Тя може да се чете и много пъти, не само отзад напред. Това ми направи впечатление. Определени истории, които изведнъж докосват много големи истини. Това са стари съкровищници, ценности, които са добре забравени, както преди време казваше и Янакиев, професора. Просто трябва да си ги припомним. Някои, които, както сега на Кирилезова каза, ние си видим и кипим в това нещо, сблъскаме се постоянно с хорското невежество и съвети, същевременно пък на другите опитваме да бъдем полезни и в следващия момент не обръщаме внимание, че има едно грамотно общество, което въобще не се докосва до тия неща. И така ще стане паралелно вселение. А пък това е книга, която ни кара да се замислим, да се докоснем до нещо, което го има, то си седи като съкровище, излиза, обогатява ни и ние допринасяме нещо от нас и го оставаме за следващите. Някой ден може пък да стане, както в Византия, в пазарите, по пазарите, продавачите и тези да си спорят за догматика. Някой ден може пак да стигнем до абсурда да не се говори за богословие. Това е едно много хубаво докосване. Другото ми харесва поднасянето, стила. Тоест, тая искрена, за която говори и отеца. Значи, срещам се за такива моменти от сорта, като това излизане от Александър Невски, нали, изведнъж изпускам монетата, ето поклона, за който говорим. Нали, това е, никой не би се замислил, но един християнин, един богослов, включително аз, който изпусна нещо, нали, когато режа салата или нещо, казвам и нали, ето още един поклон. Не знаеш на кого. Нали? Или примерно, без да искаш, разсипеш чаша старите там такива полусуеверия, които ни напомнят за покойниците. Така не е Бог да прости, нали? Кой се обичаше. Тоест това са докосвания до богословието, пък съвсем друга е действителността. Или той е абсурд противоречив за това, че християнин не може да слуша рок музика, защото е сатанинска. Например, един поклонник в разказа,
най-вероятно може и автора да е, слуша Дорса, отива обаче по пътя към манастира. Еми сега символа на хипи движението, което отрича религията, нали, в следващите моменти на стоп, нали, ходи да там пеш, отиваме към манастира. Това не му пречи. Джим Морисън не му пречи той да отиде да намери истината в манастир или да истината, която той е познал, да си я донахрани, да се обогати. Това са едни моменти, които са много, много важни и много силни. И затова аз виждам някакси тия всичките разкази в тая книга някакси като и взаимно противоположни, като погледнеш и от другия глик. Те са и реципрочни и противопоставящи се един от друг. Например, техническа проверка. Ние два пъти в годината се сещаме за техническата проверка, но там казва, извършва се техническа проверка, а не това. Това не е техническа проверка, което е ужасяващо. Тук е интересното, той иска да съобщи, че наистина има проблем, той е духовен, не идват бомби, но наистина, ако няма любов, нищо не съм, това е проблем, ние ще живеем в общество без любов. Трагедията е ужасна. Всеки ще го бъде завод, продължението на разказа е фащаме го и вече го съдим. Значи е извършил на престъпление. Обаче, ако се замислим за обратното, това не е техническа проверка или извършва се техническа проверка, това, което чуваме. Аз, ако съм терорист, не давам идеи, но това е най-доброто време да удара. Просто всички спокойно ще си казват, това е техническа. Те предупреждават от предните дни. Но да дадете колко си часа, утре ще се бъде извърши техническа проверка, да не се чудите, да не се притеснявате и точно като пищи, аз судя ви. Не се притесняват и не реагират. Тоест, нещо подобно и самата книга. Тя изведнъж се появява с нов стил, което на мен е страхотно ми направи впечатление. Това само по себе си наистина е и техническа проверка не само на автора, но и на читателите. Всеки да намери себе си. Това, което бих искал да кажа още нещо е, че много хубаво е пипната курицата. Аз се сетих като за светлината в Майка Свети. И това е, понеже снимка е постоянно. Защото там действително се угаси след снимката. Обаче на корицата много добре стои, защото там мрака не е обзима. Там в светлината, там се чете тая книга. Много е хубаво и хубаво, че има и права за нея. Абе няма, затова е векторно изображение. Да, а не се ли? Не е предпоставяне на реден кадър. Издебната и то без да беше планирано това да е снимка за корицата. Има приятел фотограф от бара на Сточна гара, Явор Михайлов Ворце. На Сточна гара това е кооперация последната преди Сточна гара от страната на СМГ. И винаги аз като съм ходил с Степния вълк, Джим Морисън, там има голям портрет на Джим Морисън на стената. И тази тераса е изключително красива. Всеки път е така някакво пране, което се вее и той го лови просто две жени, едната нещо подрежда, другата пуши уморено на терасата и направи снимката и понеже това не може едно към едно снимката, най-малко ще ни съдят тия жени и направихме векторно изображение, за да ни съдят. Сега може да излезе много силно, аз това ще завърша. Надявам се да не се превъзнася никой, нито автор, нито ние, нито читатели в бъдеще, но аз бих споменал следното. Като почнем от сирените, за които поговорихме, нашето представяне в средата между сирените и следващото, което и близко, което пак ще говорим клиширано, след един ден ще свърши, това е деня на будителите. Това е своеобразно пробуждане, защото е поднесено по новия начин, не при деня, с който спокойно човек може да чете и да се поинтересува. Там може да споменем спокойно и сложни термини, които никой не се е замислил. Обаче те се докосват, както казахме. Това ще дойде деня на будителите и пак ще стане стария въпрос за будители и Хелоуин. И всеки път се чуда, защо просто на един 1 ноември някой не се преоблече като будител. И да излезе така. Истински да оплаша хората. Така че това е според мен, това е своеобразно пробуждане, защото имаме нужда от днешно време от такива будители. За да не говорим клиширо, ние всички трябва да сме и така нататък. Ето ние сме в момента това правим. Много благодаря на отец Илян за споделените впечатления, на отец Георги, на Сашо и на Акил, разбира се. Аз бях подготвила да зачита един от текстовете, който ми е един от най-любимите, под покрова на всемилостивата.
в който се разказва точно за колизиите около съвместяването на тези две паралелни селени във всеки един от нас, за компромисите, които правим. Така да се каже, героят е един така сценарист, налагано с добър сценарист на корпоративно тържество с шоколадови фонтани, архитект на кича и след една вечер с шотове по барбата, но другото сутрин е на едино шествие в Кремиковския манастир за празника Покров Богородиче. Но е малко дълъг текст, но напреднахме във времето. Препоръчвам ви да го прочетете лично. Много благодаря за тази вечер. Да, Саша? Да кажем този текст, каква е роля изиграе в сборника? Грешката с заглавията. Какво беше? Покрива. Това е забавно, защото... Това повлия много силно съдбата на тази. Може ли за добра, за крайния сметка? В първите 200 бройки беше под покрива на самилостивата и аз правам сега на коректорката какво правим. И така се продаваха всъщност първите 200 бройки. Но покрив и покров имат един общ духовен смисъл, да. Така че всички сме под... Вие, нали, под крилете на Всевишния. Да. Нагледали сме се на интерпретации на символа на вярата, когато кръщаваме. Да. Е, един отец въздържател. Което ми напомня, пък има там един разказ такъв, ходят по клонически път и минават там през топ постите, нали, тия богородичните пости. И нали, на лавката се чува един боб с две фили, един боб с две фили, един боб с две фили. И един пернишки поклонник казва, един чест коняк и една бира. Което също много ми обноси. Това са едни от най-интересните текстове в сборника всъщност на Ангел, които разказват неговите, по мен и абсолютно лично преживяване, тук няма много художествени измислици, свързани с неговите поклоннически пътувания. Мен ми е много интересно, може би с това да приключим, защото гледам, че трябва да приключваме, но дали твоите текстове запалиха го и хора за обиколка на тези места? Защото ти си пресъздал толкова хубаво пътувания в България, пътувания до Света гора, пътувания и Светите земи, наистина. Аз специално, докато четах, на повечето от тия места лично не съм бил, усещах, че съм там. Усещах, искаше ми се да отида. Имах мисля приятното изживяване да ходим заедно с теб в пътя на Свети Йоан Юзки. Това беше един от действията на сборника. Но ми интересно някой друг човек дали ти е казал нещо в тази връзка, дали са тръгнали по твоите стъпки. Дали са тръгнали по моите стъпки, беше. Специално за пътуванията и Светите земи председава се много така, силни моменти. Не ми стигаш, че ти дойде тази година и това е изобщо, ако до един човек достигна текстовете, някак си го докосна го, значи книгата успява да си свърши не работата и задачата, но има смисъл от нея. И че ти тази година беше с нас на Рилския чудотворец, а за Светите земи там сърцето на историята, че сподели това преживяване с баба ми, тя книгата е посветена на нея и че бях с нея на Божи гроб и нали, той е много личен текст, както повечето, но той пък изобщо не е ухудъжествен и стилизиран. И така, някак си го дължах на нея и един от хубавите текстове, казва се Иерусалим. Той също първо излезе с друго заглавие с писание Свет, отново проект на фондация Покров Богородиче, на които благодаря и ви благодаря на вас още веднъж.